Здравейте, аз съм Мария Силвестър, а вие сте с епизод 3 на Репродуктивни истории. Намирам се в студиото на клиники Доктор Щерев и днес ще се занимаем с една изключително интересна тема, която е свързана с запазване на репродуктивните възможности, а именно запазване и замразяване на яйцеклетки. Разбира се, ще отговорим на 3 много важни основни въпроса: как, кога и защо и доколко надежден е този метод. Естествено, че аз съм жена с връзки, до мен са професионалисти, които ще ми отговорят на тези въпроси, но и пациент, който е минал през тази процедура. Имам удоволствието да ви представя моите гости днес в студиото и това са доцент Петя Андреева, акушер-гинеколог, репродуктивен специалист. Здравейте! И ембриологът доктор Любослава Вълкова. Много ми е приятно да сме заедно днес тук. Както и Ася Иванова, пациент, който успешно е замразила яйцеклетки и в последствие е родила дете. Честито. Много се радвам, че ще споделите вашето лично мнение днес тук. Знам, че това е много важно за всички, които ни гледат, за което съм изключително благодарна. Темата е много интересна. Този метод все по-често последните 10 години навлиза в нашето ежедневие, но за да разберем повече и най-важните неща, разбира се, ще се обърна първо към специалистите. Какви биха могли да са причините, лични и професионални, за избирането на тази възможност да замразим яйцеклетки? Защо и как? Да започна аз? Да. Нека да кажем, че първата причина да се замразят яйцеклетки е била медицинска. Тоест всички фактори, които са били рискови за това да има гонадотоксичност, т.е. да се увредят яйчниците, съответно да няма яйцеклетки, е бил повод да се направи предварително замразяване и след това да се проведе, например, онкологично заболяване, лъчетерапия, рак на гърдата, всички видове онкологични заболявания, автоимунни заболявания. Това е бил първият повод. След 2013 година се дава старт вече от Американската асоциация по стерилитет, че този метод може да бъде използван и в друга посока – социално замразяване. Т.е. да се замразят яйцеклетки с цел да се отложи репродукцията. Тоест жена, която е, да кажем, няма партньор, няма финансови възможности на този етап да отгледа дете, има кариера, която има определени неща да се случат и куп други причини, тя да замрази яйцеклетки, които да използват в бъдеще. Така че това е втората група пациенти, която стартира още от 2013 и тогава, между другото, имаше така бум на замразяване на яйцеклетки в Щатите от компании, които платиха на свои служители. 2 големи компании, поне се сещам, няма да ги споменавам. И третата група, която според мен трябва да оформим сега, по мое мнение, това е пациенти, които отново по медицински причини, пациенти, при които има риск от преждевременно отпадане на яйчниковата функция, пациенти, които са с анамнеза, че майката или в семейството има ранно отпадане, т.е. ранна менопауза, да го кажем, те са рискови за това, рано отпаднат техните възможности за репродукция, да замразят яйцеклетки рано. И това е нещо, което все още не се обръща внимание, а ние все повече се натъкваме на пациенти под 35, които нямат яйцеклетки. Това е преждевременно овариална инсуфициенция. Това е нещо, което наистина... Което не е свързано с заболявания, по-скоро с начин на живота. Това е, дори генетично може да бъде. Дори мога да кажа, че в момента се разработва подобна тема в нашата болница дисертация и може би ще излезем с такъв панел диагностичен, в който освен хормони да се видят и генетични маркери и да могат жените да се тестват дори преди 30-та година, защото тогава могат да замразят тази група пациенти, да запазят своите яйцеклетки, за да могат след това да осъществят своите репродуктивни планове. Тоест, това са така групите, които трябва да се насочат към подобна процедура. Виждам, че ембриологът иска да вземе думата и да каже своето мнение за причините и какви биха могли да бъдат те. Това са основните. Наистина, имаше термин, който бяха по-медицински и по социални причини. Вече не ги разделят на социални, а ги наричат немедицински, защото няма медицинско заболяване, което да го налага. Но най-важното е, че това успя да стане един абсолютно добре работещ и сигурен метод, защото той извървя много дълъг път, чисто биологично, докато стане сигурен метод, защото замразяват се отдавна яйцеклетки, но резултатите бяха не такива, каквито искаме. Не преживяват добре и не водят до бременност. Вече това е сигурен метод, когато се изпълнява от хора, които могат да го правят с съответните среди, се казват, с които се работи.
Заради това може да се прилага в всякакви случаи. Много е важно, и двете групи са еднакво важни според мен, защото когато говорим за жени, които имат сериозно заболяване, което ще наложи лечение, разбира се, че първата мисъл е да се справят с това заболяване. Важно е обаче да се знае, че понякога тези заболявания или пък лечението им водят до нарушаване на функцията на яйчника и тези жени след това няма да имат яйцеклетки. А всъщност те ще искат да имат пълноценния живот на жена и да имат дете с собствен генетичен материал. И наистина е хубаво в този момент да се обърне внимание, в никакъв случай за сметка на лечението, но да се обърне внимание жената да бъде насочена към репродуктивен специалист, за да може да се направи това замразяване. И има такива проучвания, които казват, че жени, които преминават през такива лечения, се чувстват много по-спокойни, когато знаят, че имат замразени яйцеклетки, защото знаят, че имат начин след това да имат генетично собствено дете. Да. А в другия случай, в който жените трябва да искат да станат родители, но още не са намерили подходящия партньор, защото аз считам, че това е основната причина жените да отлагат раждането. Да, разбира се. Нека да го кажем това нещо, хората се притесняват да казват. Нали, професията, медицинските причини е ясно, обаче тези социални причини всъщност не се говори много за тях и се възприема, че това е нещо срамно, от което жените трябва да се притесняват, а всъщност то е факт. Има такъв момент. Това е много важен. Да, има жената гради кариера, в което няма нищо лошо, разбира се. Има неща, които иска да направи преди да роди дете, но основната причина при жената е, че тя иска да роди дете от определен мъж. И ако този мъж не се появява или пък не е готов, стигаме до едно такова отлагане и тогава наистина е добре тя да си замрази яйцеклетки. Процедурата не е нещо много страшно, не е нещо, нали, което е евентуално би помогнало, е нещо съвсем реално, което може да се приложи и тя да подсигури своя шанс да има дете след това. Много е важно да се каже, че малък процент от жените се връщат за тези яйцеклетки. Тоест, те като стигнат до идеята, че искат да имат дете, всъщност те си работят в тази насока и ако няма проблем... Мисълта, че те са подходили и има вариант някакси в превенция са решили тази възможност, ги успокоява психически. Да. И дори да се наложи след това да се върнат за тези яйцеклетки, шанса да имат дете наистина много голям. Ще поговорим всъщност каква е процедурата и какво означава за един човек да реши да вземе такова решение, самата процедура как се случва и какво означава в подробности, защото ни е важно, но сега ще се обърна към Ася. Разбира се, че тази тема е деликатна, ще споделите само до толкова, доколкото на вас ви е приятно, но смятам, че ни гледат твърде много голяма публика, която има нужда да чуе опитност. От личен опит знам, че това най-много работи, така най-добре се стига до хората. Така че докъдето смятате, че е възможно да споделите, но тъй като говорим от медицинска гледна точка, какви са причините за взимането на такова решение, за замразяване на яйцеклетки, при вас какви бяха те? Помните ли този момент, в който решихте, че това трябва да се случи? Какво предхождаше този момент и как дойдохте до тази идея? При мен... Ще се върна малко по-назад. Да. Винаги съм си представила, че ще имам 3 деца на 27 годишна възраст. Когато станах на 27 години, нямах 3 деца и не бях никъде близо до това да имам 3 деца. Къде бяхте в социалния си живот? Работехте? Къде бях? Мисля, че бях някъде в Европа. Между Англия и Италия и въобще не седеше на дневен ред темата деца. Естествено, нали, както вие казахте, има 2 типа причини и социалните причини, според мен, в днешно време са основния фактор. Но за мен замразяването на яйцеклетки е вид застраховка. Значи, купуваме си застраховки живот, медицински застраховки. Аз стигнах до този момент, когато бях на 37 години. Реално 10 години след моя план и си дадох сметка, че трябва наистина сериозно да се замисля и да направя сериозен план за това, нали, как искам да имам семейство. В този момент нямах партньор до себе си. И сте на 27, нали така? И съм на 37 на 37 вече. На 37 нямах партньор до себе си. И се замислих какво бих могла да направя, нали, защото все пак исках да вземам някакви действия, стъпки, нали, вече осъзнавам, че възрастта ми напредва, нали, както доцента каза, това също са фактори.
И тогава започнах да търся по темата, защото всяка година ходех на гинеколог и гинеколожката казваше, няма всичко проблем. Си е супер. Всичко си е супер, всичко си е 6, само като решиш, окей, действаме. Добре. Но то не става точно така, нали? И с какво се сблъскахте всъщност? Какво всъщност това, което стана имах една приятелка, която тогава минаваше през този процес, това решение и тя беше доста по-голяма от мен, 50 години. И се наложи с донорски яйцеклетки, донорски материал, нали, да си направи дете. И аз започнах да чета по темата. Стигнах до доктор Щерев чрез медицински комплекс доктор Щерев чрез една моя приятелка, която просто идваше на гинекологични прегледи тук. И тогава попаднах на доцента, нали, която общо взето ми обясни как седи въпроса на всяка възраст, какви са шансовете, нали, от какво се води това нещо. Като за мен интересното нещо беше, че има едно изследване, което се прави на така наречения антимюлеров хормон, за който никой не ми беше казал до този момент. Трябва да отворим темата и да кажем какво е този хормон, защото има хора, които наистина не знаят и по какъв начин е свързан с възпроизводството и с тези възможни проблеми. Но това след малко само да довършим все пак темата. Да. И всъщност нали, започнахме целият процес и наистина стигнах до извода, че сега е момента да замразя яйцеклетки, за да имам шанс да речеме след 5-10 години, когато съм готова, когато нали, имам желание да създам семейство, да го направя. И общо взето това доведе до взимането на решение да замразя яйцеклетки. От какво се притеснявахте, когато решихте, че трябва да го направите? Защото сега след малко ще говорим за самата процедура и какво предхожда процедурата. Имахте ли притеснение? Не, в смисъл тя процедурата... Просто това беше едно решение, което взехте, казахте си на 37 години съм, аз работя, имам своите ангажименти, този партньор го няма, който го чакаме всички, няма го в момента, това е факт, трябва да сме реалисти, обаче аз трябва да взема решение, защото той докато дойде или не се появи, или го има, или го няма, времето тече, както казахме, мигваш 2 пъти, изведнъж си на 37, на 47, не си разбрал как е станало това нещо. Да, имаше и нещо друго, може би, нали, като говорим за фактора медицински причини. Аз вода доста динамичен живот. Да. Подложена на стрес. Имате стрес. Да. Тоест, нали, добре съм, нямам проблеми, нали, не съм в рискова група, нямам, така да се каже, генетична обремененост, но не се знае. В смисъл, това води нали, до различни проблеми. Така че това беше друга причина, поради която е добре нали, да се замрази материя. Колкото по-млади са яйцеклетки, толкова по-добре. Това е веднага към доцента се обръщам. Кога определяме всъщност, за да започнем да говорим за самата процедура, но кога определяме, че яйцеклетките са достойни, така ще го нарека, или възможни, или подходящи, или да. Така, за замразяване. Аз само ще изходя от застраховката, застраховка живот, застраховка каквото и да било. Даваме много пари за това. Всъщност, наистина, замразяването на яйцеклетки може да го... Аз обаче няма да го класифицирам като застраховка, ще го класифицирам като една много добра инвестиция, по-добра от пари в банк. Абсолютно. И това е съхраняване на част от времето, което е безценно. Тоест имаш яйцеклетки на тази възраст и тя никога повече няма да се върне. Именно възрастта е фактора, най-силният фактор в нашата работа. И само за да ме разберете какво искам да кажа, жени до 25 години под 5% имат проблеми с фертилността. Тоест под 5% те ще имат проблем да забременеят. Жени на 35-39 години, около 35-38 и над 40 години, двойно по-висок е процента, над 60-70-80%, да не говорим след 44-та година, шанса за бременност е много. Проблемът с фертилитет е този. Тоест, имаме проблем с възрастта. И в този смисъл, кога да се замразят яйцеклетки и за да може да ги използваме и те да дадат това, което ние искаме, т.е. бременност или бебе в къщи. Жените на 25 и 6 не се замислят за това. Не се замислят. Когато са в тази възраст, могат да го направят, защото не минава през не се замислят, обаче ако пък има информация за проблемите, за които казах, може би възрастта до 30-та година в тази група, която има риск от преждевременно падане на яйчниците, точно тогава. Между другото, смята, че най-добрият период е
късните 20, да го кажем, малко преди 30 година. Това е най-добрият период. Иначе никой не се сеща на 29 да си замрази яйцеклетки. Ясно е това. Смята се, че до 35-та година, ако се замразят яйцеклетки, и аз ще кажа колко, 20 яйцеклетки, това е такава статистически данни, ако се замразят 20 яйцеклетки, 85% е шанса да има бременност. А ако една жена замрази яйцеклетки между 37 и 39 години и трябват 30 яйцеклетки, за да достигне 75% бебе вкъщи. Разбирате ли? 30 яйцеклетки, това е страшно много. На тази възраст тя може да изкара една яйцеклетка. И никъде не чухте 100, нали? Няма застраховка 100%. Застраховката живот и тя там, нали, пак има проблем. Но никъде няма застраховка. Тоест, наистина, това дава едно голямо спокойствие, но всъщност нямаме на 100% сигурност с това да се замразят яйцеклетки. И в този смисъл, колкото по-рано ги замразим, толкова, т.е. жената ги замрази, толкова е по-голям шанс след това да се постигне бременност. Причината е, че след размразяването, тук ще кажем ембриолог Вълкова, доктор Вълкова, че има процент на загуба на тези яйцеклетки и второ, качеството на яйцеклетките рязко спада след 40-та година. След 35-та година процента на яйцеклетките, които са абнорми, т.е. с хромозомни аномалии, и тези, които са нормални, е 50 на 50. Равни шансове. След 35-та година темата става много важно тук, защото ние си говорихме в предварителния разговор и тук имаме съвпад в това. Начина на живот, който водим и това, което се случва напоследък, виждаме, ние се стараем да изглеждаме добре вече, имаме много информация, избираме начин, по който да спортуваме, да се грижим за себе си. Ясно ни е вече, че стреса в работа е много голям и трябва да го регулираме това нещо, защото се отразява на тялото ни. Твърде много информация има напоследък, но в същото време има малко разминаване, тъй като да, ние изглеждаме добре, стараем се да изглеждаме добре, но тялото си има неговата си биологична функция. Съответно, така си говорихме за известни личности, които имат успешни бременности, само че, примерно, ето кариера, работил си, снимаш филми, да кажем, някакви такива известни звезди, и на 50 няколко години стават майки за първи път. Точно така, това, което си говорихме за фалшивото спокойствие. Отново пак за спокойствието става дума. Всички искаме да сме спокойни. Някакси репродукцията е тема, която преди време, между другото, беше табу. Да. Нали? Сега вече съвсем други нещата. Може би това има значение. Но вече идваме от другата страна. Идва, да кажем, Камерън Диаз, стана дума за нея. Тя ражда второто си дете на 52, мисля, не мога да се сети. И всички казват, толкова чудесно, аз до 52 час, толкова време имам, аз тук сега ще си направя кариерата, всичко какво трябва, имоти, пари и така нататък. И на 52 години тя има достатъчно пари, наистина, може би, за да си купи донорски яйцеклетки, но нищо повече. Тоест, тук трябва да се знае, че една жена на 50 не може да роди със собствени яйцеклетки, освен ако не ги е замразила предварително, на 35 най-добре до 35, до 37-8 дори вече се смята, че може би качва се границата, или има донорски яйцеклетки, които, вярвайте ми, има някакъв страшен пазар върви в световното пространство за това, защото действително няма достатъчно информация и хората разбират на 40 и след това, че са можели да направят нещо, но вече времето е безвъзвратно загубено. Аз за това казах, тази инвестиция е безценна. Времето е нещо, което ние го притежаваме, не го оценяваме, но всъщност то е невъзвратимо. Въпросът е да се повдига тази дискусия и да се говори съвсем нормално на тези теми, защото, както казах, за нас е нормално на 20-25, там до 30 години да инвестираме в работата си, в жилище. Ние плащаме ипотеки, коли и неща, инвестираме в какво ли не и всъщност трябва да осъзнаем, че това е нормално. Трябва да гледаш като на инвестиция на самия себе си и за здравето си и за поколението си и това е нормално. Тоест този моралният аспект на въпроса трябва да бъде засегнат и изговорен. Сега обаче ще говорим за другия аспект, като говорим за тази процедура и за това колко успешна и колко пъти трябва да се направи. Тя за да минем много леко към следващата тема, как се провежда тази процедура и какви са предходните стъпки, но колко пъти всъщност и колко яйцеклетки трябва, колко пъти трябва да направи една жена такава процедура, за да знае, че ще има успеваемост. Както каза доцент Андреева, за съжаление при нас никога нищо не е 100%, но колкото можем вероятно да направим нещата, колкото повече яйцеклетки имаме, разбира се, толкова по-добре. Данните, които тя цитира, са свързани с една нова публикация, която казва, че за да дадем около 90
процента сигурност на една жена да има поне едно живородено здраво дете, трябва да имаме между 15 и 20 яйцеклетки. Хубавото е, че нещата се случват и по друг начин. Ние не винаги сме в тази ситуация с толкова много яйцеклетки и особено при жените около 32 години е възрастта, в която е най-добре да бъдат замразени. Това, което си говорим. Разбира се и 35, и 36, и 37, колкото по-рано, толкова по-добре. Не всичко се случва в перфектните условия, но това, което аз си каза е, че наистина в този, колкото се отлага във възрастта, жената трябва да е наясно и ние се стараем да информираме какви са и реалните шансове. Нали, трябва да знае, че ако ги замрази на 32, ще има повече яйцеклетки с по-голяма вероятност за успех. След това, ако ги замрази след това, ще са по-малко яйцеклетките. Много е хубаво, че ако при една процедура имаме недостатъчен брой яйцеклетки, може тя да се направи и втори и трети път, така че да съберем 10 или 15 яйцеклетки, за да е спокойна жената, пък и ние да й дадем по-голям шанс след това да се получи бременност. Яйцеклетките какво представляват? Те се намират в фоликулите и са заобиколени с много клетки. Когато ние извадим на пункцията тези яйцеклетки, ние не сме сигурни какви са. Когато започнем да работим с тях, ние виждаме кои от тях са качествени. Да, казахте за достойните яйцеклетки, но ние ембриолозите сме малко по-критични и замразяваме само такива, които са с добри характеристики и такива, които биха довели до бременност. Трябва да са зрели на определен етап. И тогава ние казваме пред тази жена, този път имаме такъв брой яйцеклетки. Понякога това може да са всичките, понякога може да са половината, понякога може да са и по-малко. След като разберем колко са тези качествени яйцеклетки, ние ги замразяваме и след това вече, ако искаме, тя може да мине през същата процедура, без да се налага някакво дълго отлагане, за да можем да имаме по-голям брой такива яйцеклетки. Сега ще си поговорим за самата процедура и как се случва тя, но преди това към Асия да ви кажа, да ви попитам всъщност, когато взехте решение, вие една процедура ли направихте по замразяване на яйцеклетки или няколко? Мисля, че бяха две. А подготовката за това нещо, как се случи? Спомняте ли си? Беше ли вързано с това да взимате някакви решения за работата си, да се подготвите? Как? Да, имаше известна подготовка, защото аз тогава живеех и работех в чужбина и няма да забравя един ден как си бих инжекция в тоалетната на Heathrow Airport. Нали? Просто, но това са абсолютно нормални неща, не е никакъв проблем. Когато имаш желание да направиш нещо, ще намериш начин. И всъщност, да, имаше известно планиране. Даже в момента, когато с мен се свързват други дами, които вървят по този път и евентуално пътуват и така нататък, им казвам, че е хубаво да говорят с доцента, тъй като трябва да се изчисли точен ден от цикъла и така нататък. Така че има няколко стъпки, които трябва да се вземат предвид. Говори ли се вече по темата или по-скоро се притесняват все още има такова притеснение по не, по-скоро има неведение. В смисъл, никой не си дава сметка за това нещо, според мен, защото всеки си казва, окей, като не съм правил опит, най-вероятно, след като гинеколога ми казва, че всичко е наред, значи всичко е наред. Значи после само решавам, появява се партньори, всичко е окей. Точно, да. Но се оказва, че не винаги е така. Ние засегнахме малко темата за социалните фактори и кариерата прекалено много. На мен наистина не ми харесва тази стигма, която съществува, че жените в днешно време се отдават на кариерата си. Значи аз на 27 години, според моя оригинален план, исках да имам дете, исках да имам семейство. И съм мислила на тази тема. Кариерата не ми е била приоритет. Но просто обстоятелствата не са го предполагали. Така че, в смисъл, някакси жените нямат и много самочувствие по отношение на това да планират семейството. Може би защото са ние сме в ролята на избиращите по принцип, но не, така да се каже, не контролираме целият процес. Все пак зависи кой ще срещнеш, кога ще го срещнеш, в какви обстоятелства си, къде живееш. Хората имат най-различни социални обременености, не е само работата. Има и други фактори. Така че всичко индивидуално. Подготовката ви каква беше за тази процедура? Вашата личност? Просто взех едно бързо решение. Взехте едно решение, свързахте с доцента и всичко останало беше вече в нейни ръце. Не се колебах, защото, както казахме, всичко беше въпрос на време. Даже си дадох сметка, че може би съм закъсняла до известна степен. Ако сега знаех и имах тази информация,
бих замразила яйцеклетки По-рано. на 30 годишна възраст, преди да тръгна да обикалям света. Простичко. Имах време, нали? Можеше да се случи. Имам един пациент тук, който е минал през това, обаче всяка една жена, която реши да направи тази процедура, всъщност трябва да бъде информирана. Вие какво им казвате, какви са стъпките и какво не знаят хората за тази процедура по замразяване на яйцеклетки? Ще изходи от нея, че тя е много заета, прави си инжекция на летището, работи, свързва се в чужбина, в различни държави, може би не знам. Пациентите са много заети, които идват при нас в повечето случаи. На тях времето им е ценно. Тоест, за тях много е важно, че ще могат да направят тази процедура без да им отнеме твърде много време. И това е самата истина. Тоест, мениджмънта на този процес може да бъде много лесен. Имаме координатори с пациентите в чужбина, но да оставим кой къде живее. Буквално, ще кажа за случая днес, който пациентка правих пункция за замразяване на... между другото, може да споменем, че можем не само яйцеклетки, но ембриони да замразиме с цел отлагане на репродукцията отново, с използване на, да кажем, донорски сперматозоиди, или който посочи пациентката партньор. Яйцеклетките дават по-голяма свобода, обаче. Да, разбира се, яйцеклетки дават по-голяма свобода. Но има възможност, всъщност още две, които не се случва. Точно така, да. В случая тази пациентка наистина е много ангажирана. Ние винаги съобразяваме всичките ангажименти, живее в чужбина и последното ни виждане беше да й дам схемата, като и дойде менструалния цикъл. Аз съм й дала цялата схема, тя е взела всички лекарства, поставила ги е и мисля, че 9-ти ден беше на преглед или 10-ти, сега в понеделник, когато аз установих, че тя е готова и в сряда буквално таймирах пункцията, нищо повече. Мисля, че достатъчно яйцеклетки се извадиха, защото аз се качих сега на подкаста. Тоест тя дойде един път, аз се прегледах, дадох и цялата схема, дойде втори път и на третия път е пункцията. Да, днеска, преди един час. Точно така. Тоест, няма кой знае какъв ангажимент. Освен това, лекарствата, за да се постави на летището, те са пригодени така, че да се направят в къщи. Те са писалки, които ти в джоба можеш да го сложиш буквално, с игла, която лесно се поставя, малка, финна, без болка. Всеки може да бъде обучен, дори сам да се обучи в интернет или тук ги обучаваме. То е много просто поставянето на тези инжекции. Да го кажем много телеграфно и простичко, за да разберат хората. Една жена иска да си направи процедура по замразяване на яйцеклетки. Подготовката за това каква е, какво се включва. Ето аз, примерно, нищо не разбирам и искам да разбера какво трябва да ми се случи сега и колко време ще продължи, тези инжекции колко време се слагат, каква е преподготовката и след това самата процедура. Това коства ли ми нещо? Ще ми промени ли ритъма на живот, на работа? Те са хормонални инжекции, доколкото знам, какво отражение има на организма. Важни въпроси, много простички, за да стане ясно. Мога ли да кажа нещо, на което съм отговаряла нееднократно? Да. Това, че ще направя стимулация за яйцеклетки, означава ли, че след това трябва да правя инвитро, за да имам дете? Да. Ще ми повреди ли по някакъв начин организма и да не мога спонтанно да забременея? Отговорът е не. И това по никакъв начин, дори да се направи една, дори да се наложи втора процедура по замразяване на яйцеклетки, по никакъв начин не уврежда фертилитета. Не се изчерпват яйцеклетките, защото хората и от това се притесняват, че като и се извадят повече яйцеклетки, това означава ли, че по-рано ще навлезе в менопауза, защото ще извърши яйцеклетките. Не, това няма да се случи. Колко дълго се съхранява? Няма. Яйцеклетките могат да бъдат съхранявани много дълго, много по-дълго от човешкия живот, а още по-дълго от възможността на жената да ги ползва за репродукция. Тоест, ако приемем, че жената в някакъв период би могла да забременее, на яйцеклетките и изобщо на замразените и сперматозоиди и ембриони нищо не оказва влияние, ако те са замразени и се съхраняват правилно. Значи, последно се роди дете от 26 години съхранявани ембриони, което е живо и здраво. 26. Да, и интересното е, че майката, която го роди, е на 24. Тоест, реално детето, биологичната му... Да, това са дарени ембриони, които в Америка могат да се ползват. Но чисто ембриологично и биологично, когато се работи добре, а всъщност криобиологията даде много широк размах на нас в асистираната репродукция, да замразяваме изключително по начин, по който след това да се възстановяват изцяло функциите и на яйцеклетките, и на ембрионите, така че в България
България препоръчителният срок за замразяване на яйцеклетки е 5 години, но той не е задължителен. Те могат да се съхраняват в Англия, доколкото знам, 10 години, но сега водят преговори да го удължат, защото ако една жена си замрази, както би следвало на около 30, тя може да иска да ги ползва и след 40. Реално самото време на съхранение, ако това се случва при добри условия, не оказва никакво влияние. Жената може да ги съхранява 1, 2, 3, 5, колкото години пожелае. Ние нямаме задължителен срок. По принцип, така е, в наредбата. Нямаме, е само нямаме срок, който нямаме срок, който но важното е, че на тях не им се случва. Идеята е да не се отлагат така или иначе прекалено дълго, защото пък и бременността е сериозно състояние. Нали? Когато жената има замразени яйцеклетки, това и дава една сигурност, за която говорихме, но тя пък не трябва да е безкрайна, нали? Защото в един момент и самата матка, въпреки че тя няма такава свързано с възрастта, както и яйцеклетките, които генетично се увреждат, все пак е хубаво да не бъде прекалено дълго отлагано. Не сте съгласни с все? Ти каза, че няма проблем да ги замразиме за цял живот и колкото искаме. Оттам натам аз не виждам никакъв проблем кога да се използват яйцеклетките. Тук вече въпрос е кога една жена да стане родител, сама или с някой друг. И тук идва морално-етичният аспект на родителството. До колко години е добре да върнем тези ембриони, защото ако ги върнем, да кажем, на 51 или 52 и след 20 години това дете, което ще се роди на 52, дори по-добре да ги върнем преди 52, да кажем, тя ражда на 52, след 20 години тя ще е на 72, на 20 годишна възраст детето. Тоест, да видим това дете, кой ще го отгледа и кой ще го възпита, не само да се роди едно дете. Нали? Това е много важен въпрос. Това дете, кой ще го гледа? Неговата майка, държавата, социални домове. Такъв казус. Разбирате ли? Морално-етичните аспекти са много важни. Той много раздели обществото на две основни такива течения, които смятаха, че това е правилно или това не е правилно, точно по такъв критерий. Доколко ще живее тази жена и до какъв начин ще го гледа това дете. В Румъния ли беше? Не, в България имаше такъв случай. Може и тук да имаме случай такъв на възрастна майка. Ние говорим за това, че трябва да се замразяват яйцеклетки на млада възраст. Идеята затова исках да се обърна към вас, да го направим така. Сега искам да го направим така, понеже говорихме си за това, моето поколение в момента е свикнало на бързата и кратка форма. В стори ще ми го разкажете. Идва една жена, т.е. имате 60 секунди да ми кажете стъпките, защото е много важно. Нали, трябва да повдигаме темата и те трябва да ни разберат. Младите трябва да ни разберат, че е много важно да направят, как вие го наричате застраховка, а вие го наричате всъщност инвестиция в бъдещето. Понеже темата е много интересна, да уточним сега и да направим това уточнение за инвитро. Се замразят яйцеклетки, ако жената малко след това реши да има дете, тя няма никакви проблеми заради това, че е замразила яйцеклетки. Тоест, тя може спонтанно да забремене, ако намери партньор и реши. Но ако се върне да използва тези яйцеклетки, които са замразени, на тях им се прилага асистирана репродукция, именно ICSI метода. Те няма как по друг начин да се използват. Но това не уврежда по никакъв начин нейното здраве и репродуктивната й функция, че се е подложила на този метод. Тоест да уточним, тя замразява яйцеклетка, но яйцеклетката без сперматозоид не може да стане ембрион и той да се развие в бременност. Нали? Това трябва да е ясно. Инвитро означава инвитро оплождане, т.е. оплождане на яйцеклетката от сперматозоида навън, извън тялото на жената. В стъкло. Тя замразява, яйцеклетка. Но ако иска бременност, без оплождане няма как да стане. Това оплождане единствено и само може да стане чрез инвитро оплождане. А иначе накратко какво трябва една жена да направи? Да, на 32. Нека да вземем 32, идва жената. Точка 32. Прочела е в списанието нещо, казва аз съм на 32, гледала притеснила се, че така времето тече. Идва, ние питаме кой ден от цикъла си, тя казва, дойде ми на първи, днеска не знам кой сме, 24 ли сме днеска, не знам. И виждаме, че цикъл ще й дойде след 5 дена или след 4 дена. Може след 4 дена да стартираме процедурата. Ако няма никакви други медицински причини, може да се пуснат необходими изследвания предварително, които да оценят яйчниковия резерв. Има задължителни изследвания за самата процедура. Това е за един ден. Тоест тя пуска необходимите хормони,
инфекции, микробиология, цитонамаски, каквото трябва, за един ден започва стимулация от втори ден на цикъл. Това е класическия случай. Получава своите инжекции. Инжекциите, това са фоликулостимулиращ хормон, лутеинизиращ хормон, каквото и да било. И даваме като стимулация, която стимулира яйчниковата функция, за да се произведат тези яйцеклетки. Идва на 1, 2 или 3 прегледа максимум, след което следва процедурата по изваждане на яйцеклетките, която става в операционна, с краткотрайна анестезия, няма болка. Между 5 и 10, точно така, преди малко. Между 5 и 10 минути е анестезията, в която се изваждат тези яйцеклетки, ембриозите ги оглежда след няколко часа и ги замразяват. Тоест 4 дена, хайде все пак е дошла за първи път, след това започва стимулацията, идва още на 2 прегледа и пункцията. 3 или 4 дена от живота й. За няколко часа. Самата стимулация говорим за 30. Самата стимулация трябва 9-11 дни. Може да бъде 8-11, но тя от живота си губи по няколко часа в рамките на 3 или 4 дни. Това е нейната загуба на време. За да го планира, тя трябва да знае, че, например, може да дойде, ако иска да пътува, но трябва да знае, че в това нещо ще участва около 12-13 до 14 дни. Тя участва сама. Тя си е на работа, слага си инжекциите. Да, тя не идва в болница, не остава в болница, само идва няколко пъти за кратко. Сама си слага инжекции. Както ви казахте, ви се е случвало на летище. Да, в смисъл, според мен процесът е много лесен. Тоест не е нещо притеснително да кажеш, че това нещо ще ви дезорганизира или ще ви попречи на работния процес или нещо подобно. Не. Чисто физически как ви се отразяваше? Това просто... Не мога да кажа, че имаше директен ефект. Не съм сигурна, нали, до каква степен някакви проблеми в последствие, ако съм имала, са директно свързани с това нещо. Така че не бих могла да коментирам. Но не съм се чувствала отпаднала, не съм се чувствала изморена. Не, то е естествен процес. Само да кажем, че стимулацията е с хормони, които се произвеждат от нашето тяло. Фоликулостимулиращ хормон най-често. Той се произвежда от аденохипофизата, и всеки менструален цикъл е причина, за да става образуване на яйцеклетка, овулация и така нататък. Тоест хормони, които ние ги произвеждаме, се използват под формата на инжекционни препарати, за да се стимулира яйчниковата функция. Няма какво да се случи. Да, то просто в случая медицината помага на природата, за да се случи едно събитие, което... Припомняй. Да. Нормално процеса включва определен брой фоликули, които тръгват да се развиват всеки месец. Само че един от тях при човек става доминантен и оттам имаме една яйцеклетка, по изключение 2. Това, което ние правиме, тези естествените хормони да ги правим в по-висока степен, за да имаме не един или два фоликула, а повече. Така че нещата подсилват естествения процес, ако мога така да кажа. Тоест не е нещо изкуствено, което се случва изцяло. Като също така може би интересно да се вметне, че би могло да се получи изваждане на яйцеклетки при нормален цикъл. Не е задължително да винаги да има стимулация. Но е препоръчително да Това е трудно, защото може да се изпусне. Когато една яйцеклетка може да се изпусне, да стане овулация, а една яйцеклетка нормално, не всички яйцеклетки в женския организъм са качествени, годни. Да се мине, нали, през процедурата с надежда за една яйцеклетка, като цяло това се прави по изключение. Ако жената няма да образува повече, има изчерпан яйчников резерв или ако има заболяване, което не позволява стимулация, има случаи. Но в класическия вариант, в който тя наистина иска да има тази сигурност, е по-добре. Вече имаме по-сериозни, по-леки стимулации. Нали? Идеята е не за някаква такава стимулация жената да има много фоликули, а толкова колкото хем да са достатъчни, хем тя да се чувства добре. Така че има така наречените леки стимулации, но при всички случаи е добре да има, защото на един фоликул да се разчита е малко рискован. Да, стимулациите са съобразени с индивидуалния случай. Нали, в смисъл, лекарите вече си знаят. Ако не разбирате за какво става въпрос, има професионалисти, които ще ви обяснят какви са индивидуалните случаи и вашия специално какъв е. Понеже минахме през... Има ли нещо, което трябва да кажем още за самата процедура? Само да кажа за стимулациите, че все пак целим по-голям брой яйцеклетки. Ако е естествен цикъл, е съвсем друго. Колко бързо установявате, че една такава процедура е успешна и когато трябва да се наложи достатъчно яйцеклетки, ако жената сме замразили, т.е. установим, че има 15 качества в същия ден. Същия ден става докато ясно. Тя има наблюдение, което в рамките на 3 часа
Тя в тези 3 часа на финала разбира колко яйцеклетки, ембриозите дават тази информация, разписва информирано съгласие за това и посочва колко време да се съхраняват тези яйцеклетки. Тя е отговорна вече да следи това съхранение. Това е много важно също. Как го следи това съхранение? За колко време ако ги съхранява за 1 година, за 10 години, тя е човека, който следи това нещо. Ние ги съхраняваме, но въпросът е, че тя си следи, защото тя разписва всеки път документ, че иска да продължи своето съхранение. Ако не желая да го продължи, тя може да не ни уведоми. По закон, ние трябва да унищожим тези яйцеклетки. Това е много важно. Периода, който е обозначен. Да, тя посочва, искам 10 години или искам 3 години. Защо ме търсите аз? Много е важно. Да, точно това искаш да вметна и аз за търсенето, защото това вие казахте, нали, тя си следи и в случаите, в които може някой да е взел решение за 1, за 2, за по-кратък период от 5 години. Сега не знам дали това е опция в момента, но всъщност от болницата ви търсят да ви припомнят, че имате замразени яйцеклетки, че трябва, нали, или да подновите плана, нали, да направите следващата стъпка. Тоест болницата няма да вземе решение да... По-скоро сега информираното съгласие е много важно да се прочете, защото там е написано, че ангажимента е на жената. Ние даваме един диапазон от 6 месеца. Тоест тя е казала, че иска да ги съхранява 2 години. Ние ги съхраняваме 2 години и 6 месеца. И за тези 6 месеца считаме, че дори да е забравила, дори да не е имала възможност, нали, в рамките на тези 6 месеца тя ще се сети и ще се свърже с нас да ни каже, че все пак ги желае. Така че даваме и такъв толеранс, нали, ако са замразени днес, не ги размразяваме изобщо. Като цяло се стараем по всякакъв начин да сме сигурни, че една жена не си иска яйцеклетките, преди да се случи каквото и да било, но като цяло жените са доста отговорни в това отношение. Да. Преди да ви дам възможност за финални думи да се обърнем към публиката, да им кажем важни неща, все пак да обобщим, имате 2 такива процедури по замразяване на яйцеклетки и успешна бременност. Нали така? На колко е детенцето? На 2 години и половина почти. Да. Какъв е вашето обращение към публиката, като жена минала през тази процедура и съответно с успешна бременност? Какво бихте им казали в този момент, тъй като аз не съм сигурна, че има достатъчно, и вие казахте одеве, информираност в българските жени по отношение на това. Вие го наричате застраховка, вие инвестиция, аз с двете съм съгласна, но какво бихте им казали в прав текст, за да са спокойни и да знаят, че има такава възможност? Аз бих насърчила всички, може би след 30 годишна възраст, да се замислят за един подобен процес, тъй като, както казах, факторите са много, които ние не можем да контролираме. Ако естествено могат да си го позволят като процес. Времето не е фактор, но естествено има известни разходи, които също са оправдани и така доста добра инвестиция. Бих насърчила всички млади дами, защото средата, в която живеем в днешно време, просто много се отразява на майките, на бъдещите майки. И трябва да се вземат мерки. Трябва да се вземат мерки, да, определено. И това, което вие казахте, нали, все пак едно е да гледаш дете на 30, друго е да го гледаш на 40, трето е да го гледаш на 50. Така че това, което аз бих казала, че ако знаех за този процес по-рано, и по-рано бих замразила яйцеклетки, но в случая не се наложи, защото моето детенце е абсолютен ангел и съм много доволна, че съм взела тази стъпка, така че определено правилно решение сте взели. Да. Понеже в началото казах, че ще отговорим на въпроси, които са много точни и ясни, как, кога и доколко надежна е процедурата, сега да кажем вие като професионалисти да се обърнете към публиката и да кажете защо. Защо замразяваме яйцеклетки? Аз исках само да довърша стана дума за информацията. И всъщност защо замразяваме яйцеклетки. Всъщност ние ще ги замразим, ако имаме информация. Защото информация е изключително важна и тя трябва да е правилна. И много, много важно е, в момента изключително популярност набира информацията за антимюлеровия хормон. И пациентите отиват и си правят антимюлеров хормон и казват, супер, много добре, той ми е еди колко си, значи всичко е наред. Всъщност, антимюлеровия хормон не дава информация за фертилитета на жената и не дава информация за качеството на яйцеклетките. Той дава информация само ако тя бъде стимулирана
как ще реагира на стимулацията за замразяване, например, на яйцеклетки или за провеждане инвитро процедура. С други думи, информацията е много важна. Аз наистина смятам, че все повече трябва да се говори и дори това да се превърне като тема, която така да навлезе на много нива и да се знае, че всъщност възрастта е водеща. Възрастта е водеща, а не антимюлеровия хормон. Възрастта е тази, която влошава качеството на яйцеклетките, възрастта е тази, която определя успеваемостта от инвитро процедурите. И това почти е отговор на въпроса. Да. Защо? Тоест на време. На време, да. Това е много интересна тема, която повдигате, тъй като аз смятам, че има информация, но тя е в чисто социален аспект. Тоест, ние от едно време от бабите знаеме, че по-рано трябва да се жениш, по-рано трябва да раждаш деца. И го има това нещо специално в нашето общество, нали, тук в България. Но мисля, че тази тема трябва да бъде адресирана и чисто като здравна рамка дори. В смисъл, защо ако в държавата, да речем, има календари за припомняне на определени ваксини или за това да се правят определени изследвания за онкологични заболявания на определена възраст. Защо в здравния календар не се заложи това след определена възраст, жените да оправят определен тип изследвания за техните репродуктивни способности и въобще какъв е индивидуалният случай, т.е. жената да има тази информираност. Много добра идея. Тук знам, че е голяма амбиция по принцип, но нищо не е невъзможно. Както виждате, нещата се случват все по-бързо и благодарение на повдигането на определени въпроси всъщност и все по-бързо се случват. Така че не ви дадохме думата последно. Виждам, че искате да се. Искам само да завърша с това, че въпреки всичко е важно да не се отлага забременяването. Тоест, ако една жена се чуди кое е по-добре е да роди млада. Аз съм учила, че най-добрата възраст за раждане на първо дете, знам, че всички се шокирате, е 22 години. Нищо биологично от тогава не се е... така нещата, като бяхме 22 нищо от тогава не се е променило. И все пак, ако по някаква причина се налага това отлагане, нека да отиде при добри репродуктивни специалисти, които това правят и освен, че ще изследват антимюлеровия хормон, ще направят преглед, защото много хора ходят на гинеколог, който им казва всичко е наред. Не, трябва да отидат при правилния репродуктивен специалист и той ще им даде информацията, която им е нужна и това е нещо, което те могат да направят за себе си като сигурност и така едно подсигуряване допълнително. Много ви благодаря. Мисля, че минахме през темата. Разбира се, че има много повече подробности, които можем да научим, но те не могат да бъдат включени в рамките на един подкаст. Това означава, че можете да потърсите професионалистите. Както казах в началото, аз съм жена с връзки, говоря с най-добрите, разбира се, но ви го препоръчвам, защото и вие можете да го направите. Днешната тема в епизод 3 беше замразяване на яйцеклетки. Надявам се, че е станало ясно. Благодарение на професионалистите, които са тук, както и на пациент, който е минал през тази процедура. Щом на мен не стана ясно, значи на вас трябва да ви е станало ясно. Така че, ако искате повече информация по подобни теми, можете да се абонирате за нашия подкаст. Много ви благодаря за това, че бяхме заедно днес тук. А на вас ви казвам, чао, ние си продължаваме темата, защото тя е безкрайно интересна. Така че затваряме. Штрак!